Доколко дамите умеят да упражняват натиск, постигат това, което искат нежно. С тези думи ни посрещат галерия Тереза за новата изложба «Нежен натиск». Домакинята Тереза Зиковска казва, че с този проект събира различните лица на жената-творец. Едно от тези лица е Леда Старчева. Тя и Мирена Златева се представят с бронзови скулптури. Според Леда, всяка жена е нежна за себе си, но обстоятелствата я карат да бъде желязна. Тук са събрани художнички, които са чувствителни, с въображение, с умения и с съхранена духовна чистота. С ръчно изработена хартия се представя художникът Соня Ковачева от София. Вече няколко години тя втъкава в хартията различни печатни материали, дори и тъкани. Не знам докъде ще стигна. В случая стигнах до тук, че върху хартията рисувам. Нали? Преди това съм печатала, някой път правя форма от самата хартия. Това е в този случай. Представям 9 работи, с които съм вкарала различни цветни парченца и след което съм рисувала. В дамската изложба влизат още сериграфиите на Десислава Христова и Магдалена Николова. Свои живописни платна показват Станислава Стоянова, Юлиана Хичева, Албена Коева. А с фотографии, видео и колажи и дигитален принт участват Даниела Петрова, Мира Янкова, Русица Гецова и Ина Хичева. Общото между всички автори е, че са възпитаници на Националната художествена академия Николай Попович.